Спомняте ли си лятото на 2007 година, когато излезе един филм и направи една кола много известна? Тя и преди това си беше известна, но само сред автомобилните ентусиасти. На 16 години тинейджър пътувам си аз в тролей номер 2 към училище и на един от светофарите виждам един голям билборд на оградата на един строеж. Едни големи сини светещи очи, които гледат право в мене и един огромен надпис. Силно бях заинтересуван от това, което виждам, а то всъщност беше реклама на предстоящата премиера на филма Transformers. Да, бързо направих препратката към анимационните серии, които бяхме гледали като деца, но някакси да го видиш вече в игрален филм, направено по реалистичен начин, възможно най-много и до ден днешен. Смятам, че CGI ефектите в този филм са вау. Идеята беше много вълнуваща. Както вече се досещате, всъщност за кой автомобил говоря, да, това е онази жълта кола, онова Chevrolet Camaro, което на всички ни окапаха очите, когато се появи във филма. В началото ръждясъл, 77 година, Камаро, нищо особено. Обаче после, когато се промени визията на по-модерна кола, вау! Вау! Между другото, вчера точно си пуснах да гледам Трансформърс отново и да, също усещане беше и вчера, както беше и преди тези 17 години. Вау, как звучат тези 17 години. Това беше първият ми контакт с американски автомобил. Всъщност втория, извинявам се, първият контакт беше от един така друг емблематичен филм с автомобили да изчезне за 60 секунди с Николас Кейдж. Мисля, че така доста хора ще се препознаят и в това нещо. Също един страхотен филм. Но да се върнем на Трансформърс и по-конкретно на Бъмбълби. Значи този филм успя да създаде на един автомобил характер, който е обичан от всички, желан от всички да го притежават, а и герой, обаче герой на ниво отивам да спеса света герой автомобил. Ако ме разбирате какво ви казвам. Заедно с този филм, с Майкъл Бей, който направи така, че колата да изглежда по този начин, аз бях, меко казвам, възхитен от цялата визия, концепция, идея на филм и автомобилите вътре и... Вау! Да. Но за момент нека оставим всъщност Трансформърс и автомобилите и да добавя какво друго всъщност ме привличаше в тази култура. Така да го кажем, към това време аз бях баскетболист на доста високо ниво. Тук в България бях в националния отбор. Има голямото желание и амбиция да отида в Америка, да запиша колеж, оттам да отида в NBA и така фантазията, предполагам си представяте как продължава нататъка, нали, да притежавам един такъв автомобил, да му се наслаждавам. И общо взето, да, тези три неща. Но, за съжаление, съдбата реши, че не ми е място в Америка или поне не по този начин и поне не за сега, не знам. Последваха 2 контузии, плюс че майка ми всъщност се страхуваше да ме пусне дори на бригада да отида, за да видя поне това нещо моето ли ще бъде или няма да бъде моето. Само съм си фантазирал, че бих го искал. Останах си само с филмите, с Майкъл Бей, Трансформърс, който е гледан многократно. Разбира се, не само заради автомобилите, просто като филм, като режисьора на Майкъл Бей, който всъщност е режисьор на Лоши момчета, Армагедон, Пърл Харбър, Петък 13, Линейка и още много, много други филми, които няма как да ги сбъркаш, че режисьор е Майкъл Бей. Има много характерен почерк в заснемането, дълги обективи, сатурирани цветове, slow motion, героична музика. Въобще, да, създава цяло впечатление на приключение, което всъщност доста отразява мен. Обичам приключенията. След като си останах само с тези, така знаех, че някой ден, рано или късно, ще здобия с един такъв автомобил. И то се случи. Преди година и половина-2 се здобих с Dodge Charger 2014 година. 8 степени за автоматик. За някой, който му говори това нещо, разбира какво казвам, с малкия двигател 3.6. Такава беше офертата, такъв беше бюджета, нямаше какво да го мисля. Скачам. Върнах се доста назад в годините, точно покрай излизането на Трансформърс от 2007-2010 година. И да, беше ми много, много, много яко да го карам.
този автомобил, но всъщност бързо осъзнах, че не е за мен или поне не е за мен към онова време. Лайфстайла, който имах и местата, които посещавах работно, всъщност не се чувствах много на място да се появявам с този автомобил. И затова реших всъщност да се разделя с него с голяма ръка на сърцето, но оставяйки вратичка вътре в себе си, че някой ден отново ще се срещнем. Да, надявам се този ден, нали, да е скоро. От тогава се придържам към мотото. Не разменяй това, което искаш най-много, за това, което искаш сега. Мислих си, че искам най-много, нали, този автомобил, но по-скоро повече исках спокойствието и неангажираността. А този автомобил определено ангажира. Още малко по-напред, с година и половина-две, всъщност до тази година, започнах да снимам видеа на Nomad Service, където се запознах с Йоана, Йоко, Леля ви, много добре я познавате. И преди няколко месеца имаше изложение Camper and Caravaning Expo. Йоана беше там, така успяхме да си поговорим малко повече на това събитие. И всъщност да се заговорихме и за тези автомобили, американските мускули. Тогава стана ясно всъщност, че тя е на етап, който вече е обмислила покупката. Може между другото да отидете в нейното видео, тя разказва как е стигнала до тази покупка и че вече почти на етап купуване. И след като вече знаете моята история всъщност с автомобилите и културата и моите желания какви са били, ще ме разберете колко бързо реагирах, за да й предложа, окей, когато купиш автомобила, трябва да снимаме задължително. И така и стана. Чаках този ден, все едно това е мой автомобил, все едно аз съм отишъл да го купя, все едно някой друг ще го снима за мен. Супер развълнуван бях. Ако сте гледали вече видеото на Йоана, видели сте нивото ми на вълнение. Но няма как покрай такъв автомобил, покрай толкова готини хора, земни, свежи, парти, животни. Въобще клик на всичко. Целият ден беше супер. Разбира се, нямаше очаквания. По-скоро идеята беше, хей, хайде да се съберем готини хора и да направим готино нещо. С това усещане си тръгнах и аз този ден. Но ето кадри, които показват как мина деня ни. Тръгнах си аз на време, обаче, както винаги, нещо трябва да се случи и да се закъснее от графика, който предварително е зададен. По някаква причина са се забавили при нотариуса, обаче тук що ми писат, че след 3 минути тръгва. Това, което се надявам да чуя и по-скоро по което да ги позная, е звука на хубавия двигател. Надявам се да мърка като коте, като тигърче по-скоро. Да, пантерка. Каквото искате. Ослушвам си сега, отворил съм си прозореца, за да ги чуя, не да ги видя. Между другото, Timberwolves играе срещу Оклахома на полуфинал в NBA. Мисля, че серията ще бъде много гореща. И си заслужава да се гледа. Още чакам. Дойдоха да ми се закарат, че трябва да си мръдна автомобила. Защото там, където съм паркирал, не може да се стои. Ама се оговорих човек да изчакам още малко да дойдат. Сигурен съм обаче, че цялото чакане ще си е заслужавало. Така усещам, че всеки момент ще има ръмжене. Много прав бях. Да, ето го там. Ей, сега ще се появи. Добър ден, добър ден. Ще чакате шофьор. Убъра ви чака. Много яко! Добре, правиме плана и се включвам след малко. Много е яка. Няма търпение да я разгледам и отвътре и така да усета. Малко по-тихичка, отколкото си я представях. Но... Срещата. Отляво. Мое дясно. Мое ляво. А това е Юли. Юли, ти защо Това е с нас? Какво ще правиш в влога? Аз ще снимам твоята кола. Защо? Чакай малко минути, не са от вратата.
Ето тук за влога един тест да направим. Copy that. Окей, работи. Край. Окей, край. Така, това, което всъщност не знам дали споменах е, че отиваме към локацията. Локацията е след село Югово. Миналата година ходих там по ангажименти в този район и когато минах оттам си казах, някой ден тук трябва да се върна, за да снимам кола. И ето нещата се нареждат, връщам се там, за да снимам кола. Идеята е по пътя да направим кадри и когато стигнем вече на самата локация, там също да направим няколко кадъра. Надявам се светлината да е с нас. Появяват се облачета и миналата година, всъщност доста по-късно през годината, бях на тази локация и слънцето беше с друго разположение. Проверих през приложение къде ще се намира слънцето. Би трябвало всичко да е наред, но както се знае, в снимачен ден всичко може да се обърка и да не е точно така, както си го представя. Така, снимахме кадри отвътре. Разбира се, на мен ми стана лошо. Аз забравих за този факт, че това се получава, когато снимам кадри от автомобил, движи се автомобил, особено по завои, каквито са тук в планината, както се досеща. И това влезе в кадър, надявам се. Продължаваме обаче с екстериорни снимки, но новото приключение, което трябва да се справим сега с него по някакъв начин, т.е. бързо, е, че започва да вали. Хубавото е, че е на облак, ето този симпатяга, но може зад него да се окаже, че идва още един. Така че стягам аз гимбала, да имам стабилност и действаме. Там пък обаче се получават яки работи, реално за които дойдохме. Ето това е нашата гледка. Реално аз сега, докато балансирам гимбала, Йоана прави нейните кадри за нейната част от влога. Интериорни, екстериорни и така нататък. Аз седа тук кротко, сглобявам си гимбала и се наслаждавам на звука. Така, гимбал е готов. Отивам да ги видя какво правят. Взел съм между другото и микрофон, който трябва да измисля къде да го сложа отзад, за да мога да запишем много чист звук на това боботене. Красиво. И така, как се чувствате, Левче? Чувствам се чудесно. Чувствам се чудесно. Тази част с двигателя в момента Барт гледа на мен, нищо не ми говорил, но е много голям. Това мога да кажа, че виждам като разлика. Двигател е 6.2. Мисля, че това е най-големият двигател на Камаро. Или се лъжа, не знам. Някой да потвърди. Моля. Добре. Тя е спортна серия, версия. Да, Лело. Леле е състезател, какво да ви кажа. Няма много, карам се съвсем нормално, няма да правя глупости. Да, аз потвърждавам, сега се возих, обикновено ми става много лошо, когато снимам и се возя в автомобил. Сега му стана малко лошо. Точно, сега малко лошо ми стана. Аз сме на наистина хубави завои и така, че... Да. Аз съм от 20 години, аз съм по-дълго шофьор от тебе 100% и от повечето зрители най-вероятно. И съм карала най-различни коли, бусове, трактор, даже съм карала. Знаеш, че трактора не е в една посока, поне на дядо ми може да е бил щупен, ама трябваше постоянно наляво надясно, за да държиш прав път. Окей, не знаех. Може на дядо просто да е бил така. Не гарантирам за всички трактори, но съм карала. Вау, окей, това е вече експириенс. Това е експириенс. Продължаваме с снимките, докато още имаме светлина, с която да работим. Вече като свърши. Малко
наместим. Окей. Да завъртиме, така че повече да гледаме към това. Искам сега задната част да наснимаме. Наснимахме отпред и тези красиви фарове. Свивката им. И давай! Не, първо стоповете. Дай пак стопа. Добре, пусни. Я дай мигач. Окей, наснимахме и честно да ви кажа, аз доста се заиграх. Знаех си, че така ще стане, но се надявах да не става така. Но ми позволиха да се позаиграя и да. Хванахме много яка светлина, станаха доста яки кадри. Ето там отгоре зад мен, помни са ми ръцете, не мога да покажа. Горе, където ми е дясното ухо, ваше ляво най-вероятно, изгря слънчице и става много приятно, много така контраст, светлинен контраст, цветови контраст, дълбочина създаде допълнително. Яки работи. Мисля, че се получиха. И така, останаха дронски кадри и кадри от движение да направим с оставащата светлина, която имаме, но мисля, че ще е окей работата. Не знам, аз много се вълнувам наистина, все едно това е мой автомобил. Не знам какво да кажа ли още нещо или не, мисля, че е излишно. Това е по тази тема. Сега продължаваме с снимките. Да обсъдим сега и плана с Йо и да видим какво правим. Йо! Имаме статични кадри, останаха ни дронски кадри и кадри движение на автомобила. Да направим. Което на връщане, мисля, че пътя е достатъчно дълъг, за да ни стигне това нещо да направим. Няма да правим също. Мисля, че не. Мисля, че няма да се наложи да върнем. Това, което трябва да имаме предвид е отбивките. Да сме на щрека за тях, да не ги изпускаме, защото ако изпуснем, ще е хубаво да се върнем. Да. Значи аз минавам отпред, защото ти искаш да ме изпреварваш. Да, и така. И ти да си отпред, и отзад, нали, аз ще се покажа през това. Така, разбираме се, мисля, че за какво говорим, нали? И това е. Ти нещо да добавиш? Аз нямам какво да добавя. Аз обработих влога, Юли, докато снимах. Да, тък му обяснях, че аз малко се заиграх, нали? И няма проблем, аз направих крачките, обработих си влога. Аз съм непродуктивна. Тя е продуктивна, аз по принцип работя по-бързо, но сега ми е изключително удоволствие. Ма не бе, давай. Не бе, майтапа си. Добре, каша се в колата и потегляме. Айде. Така, направихме кадрите в движение, беше малко екстремно, но се получи мисля много добре. Особено на завоите кадрите. Снимахме, тя беше отпред, после ние минахме пред нея да снимаме назад. Много е яко, защото от колата, от която аз снимам, е кабрио и това ми даде по-голяма възможност на ъгли и въобще да заснема както трябва нещата. Остана да дигнем дрона. Сега, при дрона има една уловка. За да не се връщаме назад, аз ще карам дрона, докато се движим с колата. И това е малко екстремно, защото трябва да имам много ясна представа дрона къде се намира, за да не го ударя. Някоя жица, дърво или въобще къде се намира дрона. В същото време да следя автомобила, в същото време тя трябва да е доста пред нас или зад нас, за да не влизаме и ние в кадър, понеже дрона снима по-широко, а и ще искам мащаб така или иначе. И така, последното приключение, препятствие, предизвикателство за деня и сме рап. Да видим какво ще направим. Стискайте палци да не разбия дрона или да не го загуба някъде. Всъщност се замислих, че доста по-умно би било. Аз всъщност, ако се возя при нея в колата и така мога да давам насоки по-бързо, по-бавно и да имам по-ясна представа, нали, къде се движим. Защото дрона ще виждам колата, автомобила. По-добре ще мога да се ориентирам, отколкото ако съм в друг автомобил, да следят
втория автомобил. Ако има логика в това, което казвам, но мисля, че ме разбрахте, какво ме предвид. Така че отивам при Йоана и да правим последния финалния кадър. Bad girls make them say wow. Wow, wow, wow. Yeah. Wow, wow, wow. Say wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Make them say wow, wow, wow. Yeah. Wow, wow, wow. Say wow, wow, wow. Wow, wow. Say yeah. Всъщност, това, което не знаех, че се случи, се притеснявах за друго относно дрона, е, че от хоумпойнта, който го излета, от точката, от която го излитам, дистанционното може да се премести на 2 км и 300 метра и докато си летиме и правим супер яките кадри, изведнъж ми казва, не можеш да продължиш напред. И аз наистина не мога да продължа напред, виждам граница. Аз съм до него, буквално на 20-30 метра и не мога да докарам дрона до себе си. Добре, че сме в планината и пътя е криволичи. Слязох от колата, почти в движение, за да се върна пеша назад, заедно с дистанционното и да намеря точка, която реално да ми позволи дрона да отиде на пътя и да го взема. И добре, че Барт беше след нас и той ме взе. Просто скандално. Вече знам. Притеснението ми вече няма да е освен дали дрона ще е наред, дали няма да го ударя някъде жица и да следа кола и така нататък, а и на какво разстояние е дистанционното от точката, от която е излетял дрона. Американски автомобили, кино, яки хора, яка локация. Какво повече можехме да искаме от този ден? Абсолютно нищо. Да рапнем, да обобщим. Да обобщим. Защото аз си помислих, ти ми викаш да рапнем, викам, да рапираме ли искаш нещо, какво искаш да направим, защото аз по принцип съм готова, нали, само ми дай тон за песен, ама. Окей, аз първи път, като го чух това и реших, че ще завиваме дюнери. Да рапнем нещо. Едно от двете, но не се сетих това, което имаш предвид със сигурност. Да. По-скоро да обобщим експириенса от деня. Аз не мога да обработя още, защото реално аз днеска си купих кола. Да, така е. Като започнем от това, която е мечтана за мен кола от може би 15 години насам, повече, от 25. От тинейджърка аз си харесвам Камаро. Това е колата, която винаги ме е харесвала. Това е колата, която съм си мечтала да си купя. Даже и преди няколко години във влогове съм казвала, минаващо Камаро, аз съм на някой ден, ако си купя кола, тая ще бъде. И всъщност не мога да повярвам още първо, нали, това като експириенс, че днеска буквално си купих мечтаната за мен кола. Много красиво беше мястото, на което снимахме. Много се така радвам, че го видя и ти по този начин. Една идея, още малко времето, ако беше с нас, облаците, ако бяха закъснели или бяха изпреварили, така да се покаже и светлината върху онзи хълм, който всъщност беше цялата идея, ще да стане още по... Според мен си беше супер. Много красиво, много живописно. Аз съм човек, който е свикнал на такива гледки покрай кемперите и пътването. Чакам с нетърпение да видя какво ще се твориш, защото аз знам, че ще бъде... Защото просто на... Юли му личи цял ден, той се радва като дете, с такова желание и страст. Снимаше всеки кадър, че аз в един момент направо ставих ключовете и го оставих той да се забавлява, защото наистина се вижда, че на тебе ти харесва. Какво ще кажеш? Я ми кажеш ти между Мустанга и Камарото? Доджа. Доджа беше, да. Додж имах. Додж. Страхотна кола е според мен Камарото. Особено сега новите модели, като дизайн вътре. Старите бяха малко дървени. Отвън винаги са били топ-нотч. Със сигурност не е за мен този автомобил, заради, може би, изкусението на самите прозорци. Докато се возех, нали, залягах така да видя уж повече, ама аз не мога да видя повече. Нали, коментирахме го това нещо също от прозореца. И формите, нали, които придават, казах ти го и по-рано,
отдавно, казвам го и сега, според мен е наистина точен автомобил си така избрала. Да, той си е моят, това си е моята кола. Така на визия, на звучение, на как е стъпило върху пътя, мисля, че доста отговаря на това, което аз познавам. За мен експириенсът беше много забавен, супер фри, което беше много ценно, да вайбнем, да се забавляваме заедно и така да бъде як ден. Да, як ден беше. Да. Даже и крачките се направиха. Да. Много яко беше. Благодаря ти за предложението, защото чакам, ще видим. Сигурно съм. И сега, плюс това, само да кажа, че кадрите вие сте ги видяли, но аз тук форсирам Юли, той не е свикнал на такова темпо, защото аз снимам с телефон, обработвам на телефон, му викам, утре влога ще го качвам. Ще може ли да ми изпратиш някакъв кадър? Ще може да изпратиш кадрите. Да. Чао от мен. Може да ме последвате в YouTube, може и да не ме последвате. Ако сте свикнали на качеството на Юли, най-добре ме пропуснете. Така, качеството първо ще го изясняваме тук в канала. Още веднъж супер щастлив съм, че днес този ден се случи, че бях с двама прекрасни човека в планина, място, което обожавам да ходя. Автомобил, който така значи много с мен от 2007 година. Имам историята американска и всичко от останало, което разказах във видеото. Thank you за този ден. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако някоя част от моята история ви е допаднала, харесала или сте се припознали в нея, продължавам да споделям следващата седмица, като всъщност разкажа как от това станах това. Ще се видим в следващото видео.